Димитров, завършвате подготвителния лагер с неприятна загуба, поне обаче от страни на мене ми се струва изключително несправедлива, като имам преди колко положения имахте в тази среща. Да, истина е това, но край на кажете резултати не са толкова важни в тези учебни игри, които се правят. За мен е по-важно подготовката как мина. Хубаво, че минахме без контузии. Реално днешния матч бяхме доста изморени, ако трябва да бъдем честни. Тежки бяхме, нямаше сфера в нашите действия. Резултата наистина не е справедлив, защото ние имахме реално повече положения, но те се вкараха положенията, докато ние пропуснахме два пъти повече, колкото тях. Но това е вече малко притеснително, защото ние в трети матч много положения създавам и не можем да реализираме и то чисти потопки, които действително е така въпрос, който трябва да решаваме в най-близко бъдеще. Като цяло съм доволен от подготовката. Лошото е, че много хора, които бяха контузени с операции, не са така на нивото на останалите, но все пак постарахме се. Надявам се до началото на шампионата много от контузените, които бяха, да влезат в нужния ритъм и да могат да помогнат. Завършващия голови удар ли го виждате като проблем, поне като извод от тази подготовка? Мисля, че да, защото след като създадахме толкова положение, значи последния пас го има, но решаващия удар го нямаше. Видяхте колко положение, да, и гради, и ситуации, които можем да вкараме. Но не е само до липса на шанс на късмет. Аз мисля, че може би до липса на самочувствие, на верност пред гол. Впечатлението от новите попълнения и приключила ли е селекцията в Берое? В днешния матч, ако гледаме, те не бяха на това ниво, което показаха в другите матчове, но пак казах, причината е това, че доста уморени и тежки, като прибавим от това, че повечето мислят вече за вкъщи, за дома, вече се насъбраха нещата. Смятам, че когато даде малко повече свежест на състава, ще има друго лице и друга игра ще покажат. Това съм уверен и убеден в това. Може би очакваме още един футболист, но най-вкъв време трябва да разберем. Ако се реши там нещата и проблемите. Няма да имате, може би, изходящи никакви трансфери? Не, най-вероятно не, защото знаете, че първи по сезон бяхме изключително малка група като количество. Така че не може да си решим от услугите на който и да. Оптимисти сте, че Берое ще изглежда по съвсем различен начин през пролетта, а като съдим за представянето през есента? Мисля, че ще бъдем по-различни. Поне в отношение на агресивността, на динамиката, съм сигурен, че ще бъдем по-различни и по-добри в това отношение. По отношение на стила и така изчистването там на деталите в играта ни, смятам, че не трябва още малко повече време, защото много хора ти първо влизат, те не се и познават даже с останалите. Така че не трябва малко време, но съм убеден, че отборът ще покаже друга лице, ето по-добро и по-положително. Голямата цел – участие в челната шестица на плейоф Италия? Да, ще се бореме до края да може да влезем в шестицата. Мнението ви за конкурентите и за другите водещи отбори от това, което четете и гледате? Ами аз не съм имал възможност да гледам, така че трудно ми е да коментирам. Предполагам, че всеки отбор се готви и се постигне целите, които си е поставил. Само две минути искам аз да ви попитам. Доволен сте от организацията, от нещата, които са